Небесно царство. BTV Action. Аз съм алкохол. Познаваш ме много добре. Как, откъде? От купона на сестра ти. Или от сватбата на най-добрият ти приятел. По пътя до вкъщи. И когато провалихме романтичния момент. За да не свършва купона, когато алкохолът ти дойде в повече. Алко-Зеро. Алкохолна противоотрова с моментално действие. Почистване на двигателя и по-дълъг живот. Намален разход 115 стотинки на литър. Повече мощ и ускорение. По-малко вредни емисии. 9.6 Extra Force. Гаудиамо си, Гитур! Не е истина. Аз изпит по биохимия. Няма начин. Ама аз мога да те науча. Ялана съм. Не дей, не така. Утре по биохимия ще питат за теория, а не за практика. Няма как и двете заедно. Или... Да, ама ти пи един Red Bull, той съживява тялото и ума. Да, и после? Ами първо идва практиката, а след това и теорията на биохимията. Red Bull дава крила. Колдрекс – носител на наградата лекарствен продукт без лекарско предписание за 2011. Вземете Колдрекс за бързо облегчаване на основните симптоми на грип и настинка. Колдрекс – по-силен от вашата настинка. Лекарствен продукт с парацетамол за възрастни и деца над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Можеш ли да бъдеш черновца, ако си в бяло? Разбира се, с революционната бяла бисквитка на Макс Телеком. Бунтовникът на интернет пазара дебютира през декември в ексклузивна серия, за която всички ще говорят. Вземи сега своя персонален 4G мобилен интернет на специална коледна цена. Небесно царство. Неделя, 22 часа. Забавлявайте се през целия януари с BTV Comedy и 3 премиерни сериала. Извинете, благодаря. Наляво, моя ляво. Оставих портфела си в другия памперс. Сега го мразя повече. Най-забавните актьорски вечери от шоуто на Слави. И маратон с Дарма и Грек. Всички правят гонг. Всеки уикенд. Какво? Най-доброто настроение всеки ден през януари с BTV Comedy. BTV Comedy. Повече от забавление. Слушайте, имаме избягал престъпник. Една грешка. Той е въоръжен, опасен и е взел заложници. Убиец, психопат! Го направи лидер. Имам лоша новина, Палмар. Това не е дъжд. Огън! Там, където не е бил преди. Сред дивата природа. Скаут по неволя. Днес, 18 часа. BTV Action. Режисьорът Ридли Скот идва, за да ви отведе до светите земи. Там един мъж сам избира съдбата си и отказва да се примири с това, което му е отредено. Той иска мир вместо война, любов вместо омраза. Орландо Блум, Джереми Айронс, Лиам Нисън. Небесно царство. Тази вечер, 22 часа. BTV Action. Гледайте мачовете на ЦСКА в Шампионска лига по волейбол. Българските волейболисти направиха страхотно 5-геймово шоу в зала Арена Армеец. След минималната загуба от белгийския Нолико, армейците са готови за победа срещу Ираклис. Ираклис ЦСКА в сряда, 20 часа. Пряко по Ринг БГ. А сега да